Превъзходно подаване за Галин Иванов. Няма засада на Галин Иванов. Ще успели да стреля. Прибира топката, след което удари това гол. Гениално отиграване на Галин Иванов. Пасе за Данислав Александров. Прибира топката за десния си крак. Връща за Галин Иванов. Той ще успели да стреля. Прекрасен дрибъл на Галин Иванов. И изключително попадение. Ето го и третия гол на Галин Иванов от началото на сезона. Страхотна работа от Васил Шопов на фланга. Подаване към Галин Иванов. Удар към вратата. Резултата вече 1-1. Сега добър шанс точно за това. Денислав Александров. Назад за Галин Иванов. Ето го гола. Засилва се Галин Иванов. Удар на Галин Иванов без пощаден и 1-0 за ЦСКА. Хладнокръвно, без пощадно, без да се колебае, с мощен удар прати топката в мрежата.